Костин Андреев загуби отбора днес, въпреки че момчетата до последно не се отказаха и макар и голяма преднина да бяха оформили гостите, до края се бориха. Когато стана по-голяма разлика в един момент, взимах тайм-аут. В първото полувреме имаше, това нали са тактически тайм-аут. Връщаме се на няколко пъти в матча. За съжаление не стигна времето, защото възходящо, особено през второто полувреме, възходящо играеше по-добре отбора. Несигурността в нападения, което така в по-младите се изразява, нали, доста пропуски, които се видяха, това решиха матча. Иначе като цяло мисля, че стана добър матч, бърз матч и играхме добре, добре като игра, но тия елементарни технически грешки, които се допускат, от тях дойде. В един момент отбора остана на полето с двама полеви състезатели, това рядко може би се случва. Да. Това също така, това също повлия върху, нали, резултата. Нали, дори да бяхме загубили, нямаше да е с 4 гола или 5 гола. Щеш да бъде 1-2 гола, но тия, когато останем с по-малко състезатели, нормално е. А тогава бяхме и в подем. Така че и това го има в играта, случва се. Остава малко до края на шампионата. Какво е като цяло пред отбора? Цял сезон така си играем, мач за мач, значи да се играе, да се получава играта, да, като нали, в началото на тази година казах, че е трудно след толкова състезатели и с толкова млади състезатели да се играе постоянно. Така че и следващия мач е пак за мач, въпросът е градим отбора за следващата година. Потенциалът е в тия 16-17 годишни момчета и мисля, че това е правилният път, тъй като по игра почти не мисля, че сме отстъпвали. Изключвам няколко мача, но иначе абсолютно равностойно с всички отбори играем. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.